всички гледате, аз съм Цинтиминер и сега правим ревю на сървъра ми. Чакайте, ще ви кажа. Pro Gamer Цинтиминер PvP да започваме. Това е Хелпера, нали бе? Да. Ларпенча. Абонирайте се за него. А канала ще е в описанието, споко. Той не качва само, че. Много жалко. Така, енчанта, идате и така. Чайте малко, че да си дръпна микрофон само малко. Чувам ли се двора, бе? Супер се чуваш, Давид. Добре, Warpaint. Ела на Warpaint. Хора, днеска ще сложа IP-то, но ако не става, просто IP-то ще се е сменило. През 2 часа IP-то се сменя. Тъй, че ще го качам някъде. И скайпа ще ме в описанието и го питайте как му... той ще ви такова. Ще ви каже IP-то, по-напуска. Да, скайпа ще е в описанието, естествено. Моят и ще ви кажа IP-то и ако искате, лайкнете клипа, абонирайте се и така. Така, Warpaint. Сега сме на Warpaint. Warp Event. Warp Event. Всичко сам ли го направи? Еми да, то Много як евент. за 2 дена някъде. Як неща има в честовете? Това не съм го довършил, е така. Ага. Това как ги правиш стакнати Potion? Лесно. После ще кажа след клипа. Добре. Нали? Много як евент. Warp Event 2, тук няма да има евент днес. Днеска от 8 часа ще има евент хората и че аз... Идвайте! И ще има книга с ранг VIP. Еми, аз ще реша каква ще е книгата. Добре с ранка. Ама... Фишинг, чайте, ако сетнем тук. То по-TNT минер автоматично се телепорта. Не се. Автоматично. Я пусти киларата да ти я видят. Ама аз изтрия хака. Не, ти си го играеш с него, ми е все едно. Ама в смисъл PvP-то няма да убивам хората. Не. Не. Warp Sprint. Това тук е фишинга, да. Warp Sprint е затворен в момента. Но ще го пуснем на евента. Ще го пуснем. Охо, много як спринт се получил. И наградата... Ще ми Warp Prank там и ще видите. Warp Staff. Дай той не така да го пише. Ето го става. Опа. Тук е станал малък фейл. Колнер ли ставаш? Човек, тук ставаш колнер. Човек, колнер ли ставаш, като минеш този спринт? А? Ставаш колнер ли, като минеш този спринт? Не. За шега, аха. Не, просто така. После ще кажа налично. Мод. После. Човек, пиши ма мене. Хелпер. Човек. Хелпер. Абе, защо сложа въпросителна? Аз ще ти взема главата скъл ножи. Ще взема главата е така. Не съм те направил. Хелпер си. Да, ето хелпер. Сложих си главата. Догледто. Това от сега ще вземем. Сега ще спрем дъжда да не пречи. Хелпер. Чай аз да си направи табелката без въпросителни. Хелпер. Човек, мода е по-нисък ранг май, нали? Да, ще го реша там какъв ранг ще е на евента. Та, последно ще е форлим, не знам кога. Нещо такова. Новото IP ще го спамнем в Skype, естествено. Питайте го по скайпа, да? Да, ако се мислите какво имам в Ender Chest, нищо, сега ще покажа моя холм. Набързо. Това? Аз нямам холм. После ще им да го вземем. Warp Suit. Warp. Човек, трябва да направим Warp екип. Ние имаме. Ние имаме Warp Staff, той е екипа. Така, ето го Warp Suit. Ето го. Какво се прави? Между другото не играйте с хак, защото ще изядете пано, то е ясно. По IP, нали? Не. Иначе опнатите имат право с хак, нали? И те много няма. Не само приятелите. Това е Warp Trade, нали? Не, само най-добрите приятели. Да. Имат... Ти само имаш право и Боби. Добре. Боби, ако гледаш клипа, ти си най-якия пич.
Боби Колман. Колман, той така му е ника. Или... Напиши го. Влас или Фаб там как. Човек, чакай малко да И оправя. лап ютубърът, последния ларп. Ето го. За да станеш ютубър. За да станеш ютубър ти трябват 1000 суба. На 100 суба. 10 субскрайбъра. Трябва да снимаш един клип на седмица, да слагаш и пъто в описанието. За да станеш Да ютубър. станеш ютубър плюс ти трябват 200 суба. 200 суба, да снимаш 2 клипа на седмица, да слагаш IP-то в описанието. Това е лайф ютубър. Да, яко се е станало. Да, сега ще е да наспална, нали? Човек, хора, ни трошете, няма арест, ни трошете спална, нищо ни трошете. Абе, за какво го каза, бе? Вече почти 200 суба. Опа, почти 20 суба имам. Тази къща. Много ви благодаря. Не, почти 20 суба, не? Да. Трябват ми още... Колко суба, бе? Колко суба ми трябват още? Чакай. Ти в момента си към 15 суба имаш. Аз съм 15 суба, още 5 суба. Още 6 суба, де. Да, хора, мисля това да е, защото клипа са според сами. Абонирайте се с мен, както виждало. Скайпа в описанието, IP-то в описанието и да, ела до мен, бе. И да, хора, това бяха Стинтиминер и да. Чао! Чао до следващия епизод.